Потърпевшото момче се казва Николай Василев и е в стрес от случилото се. Той разказва как 8-те момчета нахълтват в стаята му в пансиона и започват да се заяждат, като го наричат няколко пъти гяур. Момчето запазва хладнокръвие, културно ги кара да напуснат стаята, бабаитите отказват да напуснат и се нахвърлят с юмруци върху Николай. Нанасят му множество удари по лицето и тялото. Боят беше с юмруци, с крака, не се сетиха да използват други предмети, нали? Как те наричаха? Наричаха ме георин няколко пъти и друг път са ме наричали така, като си мисля, че не разбирам за какво става въпрос. В общежитието на гимназията по икономика преобладават ученици от турски происход. Това им дава надмощие и те непрекъснато унижават и подиграват българите там, споделя Николай. Упражнява се натиск върху първокурсниците от български происход от страна на турците, които са по-големи. Ако такъв натиск бъде упражнен от българин върху техните, така да се каже, веднага ще последва вендета. След нанесения му побой Николай веднага е прегледан от съдебен лекар. Установени са множество леки телесни повреди, най-вече по лицето и клепачите. Обръща се и към полицията. Няма да оставя нещата така, казва Николай. Това се случи и аз ще търся правата. Ще ги съдя за етническа дискриминация, което ще е прецедент. Българин да съди в собствената си държава за етническа дискриминация хора, които би трябвало да са малцинство. Според помощник директорката на гимназията, побойниците ще бъдат наказани. Лично моето мнение е да бъдат предложени за отстраняване от пансиона. За пострадалия Николай обаче това не е достатъчно. Не може в собствената си държава да се чувстваш като малцинство и да няма кой да те защити, казва още той.